Тази седмица федерални агенти претърсиха около 20 адреса в Южна Калифорния, за които се смята, че са част от така наречения майчински туризъм. Става дума за Съединените щати. Схемата предлага пътуване и престой на бремени чужденки, които искат да родят в САЩ. Според властите, така наречените хотели на майчинството са приютявали предимно богати китайки, които идвали да родят в Съединените щати, за да може децата им да получат американско гражданство. После жените се прибирали от дома, а когато децата им навършат пълнолетие, могат да се преместят в САЩ и да кандидатстват за виза за член от семейството. Бъдещите майки плащали между 15 и 50 000 долара, в зависимост от предоставените услуги. По-скъпите пакети включвали и екстри, като посещение на Дисниленд, например, или скъпи търговски центрове. Издирваме и разпитваме жени, за които смятаме, че са били клиентки на бизнеса с този тип туризъм. Организиране на детайлите около пътуването, престоя, за който се осигурявала медицинска помощ. Всичко срещу заплащане. Претърсените адреси са включително в богати квартали в Лос-Анджелес, Ориндж Каунти и Сан-Бернардино Каунти, където се смята, че са настанявани чуждестранните клиентки. Американската конституция гарантира гражданство на всяко дете, родено на американска земя, без значение кои са родителите му, и няма нищо незаконно в това една жена да дойде от чужбина, за да роди в Америка. Разследващите обаче търсят доказателства за измами с визи, укриване на данъци и пране на пари.